Здравейте хора! Това е The Minecraft Bosses и тук е другия бос. Кажи нещо. Не съм сигурен дали те чуват хората. Кажи нещо. Здравейте, приятели. Чувате. Ще играем Outlast и той в момента ми вижда екрана на нормал. Outlast. Има така. You're in Nile Upshur, always attack. Mount Ass. Ако знаете какво значи Mount Ass, значи масивен задник, без да искам това го прочетох. Напише Mount Massive House. Run, hide or die. Мале мило. Тая игра, всъщност разбрах, че най-страшното и нещо е, че трябва да бягаш. Това е горе-долу единственото и страшно, трябва да бягаш. Карам си количката. Карам си количката. Много ми лагва. О, не! Защо влизаш там? Дори не е твоята къща, моля те! Давай бе, влизай бе. О, не се блъскай. Има ли някой там? Според вас има ли някой там? Не виждам да има някой. Какво правим? Чакай да видим. Тук има ако искате това го прочетете, аз не искам да чета. Пълзнете, просто да пълзнете видеото и готово. Камера. Няма никой. В кой канал ще го качиш? Ами, защото е български клип, ще го кача в The Minecraft Bosses. Аз в началото казах, нали, The Minecraft Bosses. Почваме игра. О, не, това ми стара. Така, окей. Дори не знам как се играе, стой. Да, пубиди-дупи. Ще се скрия ето тук. Какво има тук изобщо? Стой. Password. И нека да напиша. Л, А, И, Н, И, О. Enter. Не стана. Махна се. Тук е. Не. Дори не мога да я затворя. О, това ми изкара ангелите. Ако искате го прочетете това. О, звука ми е много силен. Здрасти, камионче. Как си бе? Може би от тук някъде? Хора, вие изобщо гледате ли? Не. Не. Аз искам да гледам, но той е... Не мога да отворя. Откъде трябва да се влезе според вас? Да видя оттам има нещо. О, има врата. С бутка. Тук има врата. Откъде да мина? От вратата или от паркура? Дай да първо видим. Дай да видим вратата. Тя и без това е заключена. Какво да очаквате? Ох, трябваше да направя нещо, хора. Извинете, вратата е заключена. Как трябва? Винаги трябва да е заключена, нали? Да. Видях някакви ръце.
Пичове, в този канал от мене очаквайте Лига, Майнкрафт и PES 2016 футбол. От мене очаквайте хорор игри, Майнкрафт и може би такова бе. Не знам, като цяло това ни е. Окей, хора, станахме да вляза през този прозорец. What the fuck? Кой има вътре да си пани? Хора, влязах вътре и ме е страх. Това трябва да се види. Страх ме е. И мен. Страшно е, нали? Да, на мен ми е смешно. Какво трябва да видим? Не знам. На мен ми е смешно, че да ти кажа си. О май гад! О, фак! Баси звука, някой ми се изпищя в лицето. О, не! О, майчица, не искам да играя повече. Защо? Успокой се. Само игра. Успокой се. Майчица мила. О, мага. What the fuck? Какво ви е смешното? Страх ме. На мен бахи тъпта игра. Дори още не е почнала. Алекс беше разтрепели гащите. Разтрепели гащите. Да, Алекс се разтрепелиха гащите. О, батери. Много ме е страх. Това трябва да се види. Не. Няма начин. Затвори тази врата, че ме е страх. Тук има ли нещо? Има документ. Дай да го прочетем. Тоест вие да го прочетете. Пълзнете. Готово. Сега ще отвориш, има някакво чудовище, нали? И? Няма никой. Спокойно се, това... Остана е сюп. Тая врата просто се затвори. Сама? Да, сама. Тук има кръв, това не ми харесва. Ти трябва да се види. Да, знаеш какво, просто ще се кача ето тук. Или знаеш, през вентилациите, както всеки божи ден. Просто си ходиш в вентилациите, това е нещо много нормално, нали? Нали? Всеки човек го прави, нали? Нали? Не. Вентилациите, вижте сладкото паяче. О, не, вижте! Има някакъв. То просто избега. Кой нещо има ли тук? Не. Не искам да слизам долу. Страх ли те? Не, нас колко страх. Мен не ме страх, казах, че искам да гледам лъжливо копене. Защо изобщо съм тука? Няма да отворя тази врата! А, не! Не мога! Не мога, хора, гледате ли? Аз ще гледам. Мога! Получих сърдечен удар! Мага, как си бе, приятелю? Нямаш глава? Ами да, това е нормално, да? Здравей, ти как си бе? Проблема е, че главата може да бъде някъде. Не, край. Не мога. Страх ме.
Не мога. А не ме сюп, на мен играта ми се вижда някак сладникава. Какво? Сладникава. Не знам, на мен ми е страшно като бате. Баси. Релоуд. Трябва да си взема батерии. А тук има някакъв, който не е мъртъв. Как си, бе? Наистина ли, бе? Да, виж, не е мъртъв. They killed us. They got out. Я чакай. Здръж. О, малко е мъртво. Между мъртвото и такова, и живото е. Той е зомби! Малко е жив. Можеш ли да го набиеш? Не, в тази игра не можеш да се биеш. Можеш само да бягаш и да се криеш. Окей, значи. Не е тъп. Вече умря ли, бе, Сладур? Умря. Ба ти как си, бе? Приятелю мой! Малко си в черва, нали? Да. Това е нормално. Всеки ден го виждаш, нали? Не. Идва някакъв. Не, сериозно идва някакъв. Видяхте ли? Nope. А искате ли да видите? Да. Той изключи Майнкрафт да се включи. Като гледам никой да идва. Преди малко имаше някакъв огромен идиот. Няма да чаквам повече стаи. Просто ще дам газ между тая дупка, ясно? Little Pig. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Какво стана? Този голям дет си мислехте, че го няма, ме метна през прозореца. What the... Къв си ти? Не ме метна този, метна ме един друг, който ще го видите на клипа, ако го гледате, да. Си... Сиоп, аз няма да гледам, не че ме е страха, ми просто... Просто те е страх. Да, страх бе, да го беше някакво, направи като го видя. Типа си най-добрия просто. Как си? Малко черва са ти излезли. Знаеш какво? Мисля, че мога да ти ги върна стомаха. Можеш ли? Нормално е всеки ден да виждаш хора, които да им тикат червата, нали? Да. Прекалено нормално е даже. Как може да е толкова нормално? Вие се прочетете това. Мен ме мързи. Какво пише там? Proclaim. Дори не знам какво значи. The Gospel. Между другото, само да кажа, че в тази игра има малко сексуални неща. Супер! Мисля, не че има секс или нещо, но има един, примерно, мисля, че трябваше да седи точно тук. Имаше един, който буквално беше гол и си чешеше пениса. Ко чака Алекс да го пусне? Не, аз не знам къде е. Тази стая е заключена. Но тази... Какво е това? Какво видя? Стреснах се от растение. Не, сериозно, представи си, ходиш и изведнъж се забиваш нещо, отваряш и изведнъж растение. Няма нищо. Затвори тази Аз се затворих! Аз буквално се затворих вратата пред лицето ми. Вижте, тук има компютър, я да видим какво пише. Пасворд. Нека да ви позная пасворда. Space, enter. Не стана. Добре, тук има знак exit. Да, вие просто ви е страх и не искате да гледате, нали? Не го е страх. What the fuck?
Сливо. Чакай, може да учиш. What the fuck? Хора? Да. Какъв е това? Кой? Еми, не знам, иди пред него. Някой гол, който си чеше пениса. Не знам. Просто ще мина до него. Ей бе. Как си? О, той е грозен. Той е много грозен. Стая нещо затворя вратата. Оба, фу. Как сте бе? Харесва ли ви телевизията? Да, много е готина, нали? Оба, сей. Имаше някакво нещо, което... Мечка. Вижте колко готин телевизор. Бе, какво правите бе, сладори? Ще си бузата ми, да? На тебе малко мозъкът ти е изкаран, ако не знаеш и си малко грозен. Ти си плачеш в дивана, да. Супер. Само ще мина от тук. Ще видя дали мога да взема нещо и ще се махна. Какво броите па вие? 6, 3. И тук има някаква security карта. Пак ли паролата? Ами, RDBV Space Enter. Не стана. Вие няма да гледате, нали? Да. Аз искам. Ми гледайте. Ми не мога, а той не дава. Какъв? Защото го е страх, нали? Да. Нормално. Нали? Хора, сега искам да видите обаче нещо. Сега тук има нещо интересно. Мисля. Чакай. Помните ли го ония човек? Да. Май, че нещо му има вече. В смисъл, пуснете си просто, вижте скайпа. Нещо му има. Пуснахте ли си скайпа изобщо? Да. Гледате ли? Да. Нещо му има. The fuck? Get them out, please. The doctor is there to rip them clean. You have to help me. Не! Мани ли се от лицето? Аз го изритах в ъгъла. Да, плачи си там, плачи си. Защо пак го махна бе, Алекс? Наистина много го е страх. Не е страх, трябва да се довърша на нещо. Имаш още 3 часа да направиш тази скапа на XP ферма, Аре да гледаме нещо, което сега ще го направим и няма да може повече. Което ни напомня, аз сигурно след малко ще свърша клипа. Имайте предвид, че след малко почват страшните неща. Аз искам да гледам страшно. После ще гледаме после ще гледате... Клипа по-като. Аз не го знам канала, бе. Той е в The Minecraft Bosses. Какво не знаеш канала? Окей, компютър няма да е у нас. Къде ще е? Таблет, нещо. Телефон. Телефон ми не може да пуска такова по Алекс. Не, видях някакъв там. Мина през вратата. Пусни го. После след клипата е какво хоче ще го гледам. После аз трябва да се прибера към един. Към един, бе? Да. Защо? Хора, гледайте тук, имам чувството, че нещо зло ще стане. Не, аз паузам, искам да го гледате това. Но тук ще стане нещо. 100%. Гледайте, моля ви. Пуснахте ли скайпа? Чакай. Да. Окей, тук ще стане нещо. Хаквам системата. Хаквам системата, това е странно. И виждаш някои на камерите. Не знам, но екранът ми стане шерен. Сейва се. Чувам някакви звуци, не. Скривам се тук. Някой идва.
Hide in the lock and don't try to fight. О! Видяхте ли вратата? Окей. Крис Уокър. Виждате ли го това? То беше човека, който ме метна през прозореца. О, не. Провери другия шкаф. Провери шкафа. Той провери ония шкаф. Той, който тъп не провери моя шкаф. Той говори ли? Майче да. Да. Виж му кървия задник. Сега... Излизай! Не мога ли да затворя вратата? Добре, аз тука ще свърша клипа. Така че много ви благодаря, че гледахте този клип. Надявам се да ви е харесал. Да се абонирате за Minecraft Bosses, за моя канал, който сега ще ви бъде на екрана. И разбира се... за моя другия... И за неговия, който пак ще бъде на екрана. И като цяло е това. Така че много ви благодаря за гледането. Довиждане!